материал на BTV Story и на Voyo BG ще го има. Сега го пускам, трябва да го увлеча малко. О, не. Какво става тук? Време е да покажем кои са истинските господари. Успяхме, вече. Най-сетне те доведох дома. Къде е Леля, не? Леля ти е файна. Леля ти си ми хубава. Джия, всичко се случи в тези 5 секунди. Първият път, в който те видях. Заради вашата любов, бедите нямат край. Далечен град. Премиера на втори сезон. Всеки ден, 21:30. По BTV Story и на Voyo 7 преди ефир. Неочакваният герой. Аз съм Робин Елъкът. Съжалявам, че почти губих тази сума. Всичко е странни случаи. Изпратиха ни един кратък. Не е моя размер. Олепен личен живот. Социопат. Ето, не сте го направили. Господин Страйк, коментирайте го. Случаите на Корморан Страйк. Събота и неделя от 22 по BTV Story. Срещнах дъщеря си след толкова години. Дори не мислех, че е жива. Има красив медальон. Спомен от мама. Понякога обичта, която не даваш, става тежест. Моля ви, помогнете ми. Моля ви, госпожо Савиха. Помогнете ми.